2026 година е годината, в която ще поемем пълен контрол над парите си. Ето го и моят финансов план в 4 много лесни стъпки. Стъпка номер 1. Да сведем разходите си до минимум. А как ще направим това? Ще водим по-минималистичен начин на живот. Няма да изпитваме нуждата от хиперконсумация през следващата година, а този навик ще затвърдим и за бъдеще. Когато излизаме да пазаруваме, ще си поставяме ясни лимити и ще ги спазваме. Стъпка номер 2. Всеки месец от дохода си ще заделяме поне 5% и ще ги карваме в така наречен спешен фонд или пари за спокойствие. Те ще си стоят там, но ние ще се правим, че не съществуват. Стъпка номер 3 и любимата ми стъпка – ще инвестираме. Аз лично мисля да инвестирам поне 15% от дохода си всеки месец в дългосрочни активи или така наречените скучни инвестиции. Ще наблягам на дисциплината и постоянството, защото за мен това е по-важно, отколкото да оцеля перфектният момент на пазара. Стъпка номер 4, която ще допринесе много за стъпка номер 1, ще наблягаме на качеството пред количеството. Ще имаме по-малки вещи, но ще трупаме повече стойност. Целта ни въобще не е бързо забогатяване. Тя е повече спокойствие, повече контрол над парите ни и повече свободно време в бъдеще. А каква ще бъде вашата цел през 2026 година, може да коментирате отдолу.